кози тук. Тук. Колко имаше? Имаме 8 кози и 22 овце. Ново ток нямаше до 66-та година. Ага. 66-та година ни уведоха ток. 59-та до 65-та година работех на фурна. Ага. Правеше хляб. Правех хлеб. Тогава имаше магазини, училище, кръчмичка, а сега фурна. Направиха ТКЗС. Сега нема нищо. Стара къща. От камъни. От 900-та година. 1900-та година е къщата. Била. А кога е строена, не се знае. А може и преди това да. Преди това е некъде. Кога? 1900-та година, може би.